светлите си. Защото на жестоко и готовността на офицерите от военно-въздушните сили изграждат само хора, чийто поглед е устремен към синьото българско небе. Скъпи наши синове, от името на всички майки ви пожелавам здраве, защото то е най-ценното. Лека служба, защото вие сте вдъхновено и смело поколение. И нека никога да не се налага да използвате воинските си умения. Нека нашето небе остане завинаги синьо. За нашия героичен народ, за единството между народ и армия, за бъдещите ви успехи, за вашия празник. Ура, скъпи наши синове! Ура! Слово отговор от името на младите войници, положили военна клетва, ще произнесе редник Ерматов. Към трибуната! Към! Аз! Слушай! Драги бойни другари, поздравявам ви с полагането на военната клетва и ви желая здраве и успехи в службата. За нашите бъдещи успехи! Ура! Ура! Брат, това Марио Бронза станал като паметник, бе, човек. Ма те го вземат да бронзира кюнците. Ма ти снимали как кюнта са кюнта? Да. О, те сте нейката. Това са уникални кадри. Ма той е станал като жив паметник. Е, толкова иди в Испания, там де стоят на центъра, те на фигурите. Аз снимах Марио Бронза полицай как го пипа с ръкавиците. Фонари го? Да. А с ръкавици сме да го пипна тук. Абе някакъв минал отпред баш, кога го пипа не взе. Кажи мързи. Мързи. Тя фана нещо интересно, но видно.